Здравейте, приятели! Аз съм Крис и днес ще играеме Five Nights at Freddy's четвърта част. Ако ви скефи, дайте лайк и subscribe и се абонирайте с камбанката. И ако сте готови, да натискаме New Game. 3, 2, 1. Yes. И да започва. 5 days. Не успях да го прочета. Какво става се? Къв си ти, Фреди? What did he do this time? Какво той... за това време. Добре. Сега сме... Не мисля, че това е Five Nights at Freddy's четвърта част. Добре, излизам от тук. Не мога. Не мога да излеза. Каква е тази игра? Разплаках се. Кой се смее така, бе? Tomorrow is another day. Добре. И сега започваме ли? Започваме играта. Приятели, добре дошли. Четвърта част Five Nights at Freddy's. Това ми е мечето. Ще го натискам. Добре, няма. Я да видим, има ли някой таласъм. Но се стряскам. Ще държа вратата затворена. Не, няма. Отивам и си тръгвам. Има ли таласъм? Не. Не виждам някой. Шкафчето ми. Що е толкова голямо шкафчето ми? Може да се побере един голям аниматроник. Фокси е доста голям, но не от най-големите, така че... И той има... Мисля, че в четвърта част, в шкафа, мисля, че беше Мангъл. Имах предвид Nightmare Мангъл. Има ли някой? Не, няма. Както казах, мисля, че Nightmare Мангъл, мисля, че беше в шкафа се подаваше, през втора нощ се подава Чика. И знам, че през вратите се подават Фреди, Бони, Чика и да. Я да проверим. Ако видя някой да се подаде... Вече никой не се подава. Тука. Yes. Зад мен. Няма и никой. Тук има ли шкафчето? Някой таласъм. Шкафа ми. Нощния ми шкаф. Някой таласъм да се крие. Тук аниматроници съществуват ли? Или... Не. Добре. Приятели, само искам, ако който не знае, това, което правя е един голям сън. Но първа част не е сън, но четвърта част е сън. Това е кошмар, който в момента го сънуваме. Шкафа за... Ако ви хареса видеото, се абонирайте с камбанката, subscribe и лайк, ако искате да направя втора поредица. Нека стигнем 5000 лайка за втора поредица. Къде може да играеме някоя друга част, може би. Може и да играеме седма част, там е Мистер Хипо, а зад мен... Кой се беше махнал? Мисля, че имаше някой зад мен. Ма защо няма никой таласъм? Тук вече трета нощ, те таласъмите са си дома. Я зад мене. Няма никой. Шкафчето. Нощното ми шкафче. Не бе, що не проверих. Нощното ми шкафче, има ли някой таласъм? Стига бе, къде са тези таласъми бе? И това ще бъде доста дълго.
Зад мен никой. Нощното ми шкафче за таласа ми. Все едно тук сме таласа ми ОД, само че в една малка стаичка. Добре, дайте само да гледам. Значи не съм видял нищо. Това, кажете ми, че го видяхте вече на 4-та нощ. Аре бе, покажете се, чудовища ли сте? Тук в 4-та част ви наричат, например, Night Freddy, Night всякакви. Ма защо зад мен нещо много бързо минава? Много. Айде. Аре бе, къде сте? Аз искам да ви гледам, а вие се криете. Това беше ужасно. Не мога да издържа. Добре, пак играем отново. Това беше ужасно. Това беше ужасно. Как ни изяде бе? Nightmare Bonnie тъп такъв. Искам да мине играта, а не да те гледам тебе. Всъщност. Аре бе. Значи виждате ли ги как се смейкат? Някой се смее. Чувате ли? Чувате ли? Ето, ако го чувате. Сега трябва да тропам и ще се разрева на земята и започваме отново. Ето. Айде бе! Добре. Айде! Този път Бони няма да ни изяде, по-скоро ще му тресна вратата. Айде! Този път съм надъхан! И оставете лайк, за да не умра втори или трети път. Никой няма тук. Зад мен вече съм по-надъхан. Гледам си, по-бърз съм. Хоп, тук няма никой. Зад мен няма. Отиваме в любимата ми врата. Никой, бързо. Трябва да наблюдаваме всичко с бързина. Темпо и темпо. Така. Не, чакай, стига темпо. Малко да левитираме. Не. Аз, докато чудовищата ме изяждат, аз ще левитирам. Никакъв шанс. Затварям. Ха-ха, затворих. И никой няма да ме изяде. Оп, тръгвай си. Зад мен. Аз знаете ли как се побърках? Чувам брат ми се смее в съседната стая и си мисля някоя найтмърчика се смее, как ми изкара акъла, брат ми. Оп. Значи, винаги в първа нощ таласъмите си гледат телевизия, а аз си стоя тук и скучая. Винаги така. Поне да стане втора или трета, защото мисля, че около 4-та срещнахме Бонито, Nightmare Bonnie. Хайде да проверим шкафчето ни. Нощното ни шкафче, в което има много таласъми и Nightmare чудовища. Не. Така, и зад мене няма никой. О, не, вече е втора нощ, появяват се да кажем аниматрониците. Само в някой да не ми се покаже. О, няма никой, още си гледат телевизия. Представяш ли си от шкафа да изскочи таласъм? От той е синия шкаф. Добре. Тука. Бе, още няма. Вече сме само на втора нощ. И... Ама, значи аз най-много мразя
първа, втора и трета нощ, защото там всички се крият. Аз тук се мъча да ги намеря. О, трета е. Трета нощ е, може да има някой. Децата на Найтмър Фредбър. Или пък Фреди Махфред. Не Фредбър. А ние сме само на 3. Добре, няма никой. Бъди с темпо. Така, проверяваме тук. След това ще проверим любимото ни шкафче. Още сме си трета нощ. Няма никой в нощното ни шкафче. Така, тук няма никой. Проверяваме. Тук няма никой. Така. Тук няма никой. И за малко трябва да справи. Добре, приятели, за да се успокоя, ще хапна филийка. Много е вкусно. Айде вече продължаваме, че ми писна. Ало, чудовища! Тук нямам дискотека. Дискотека за чудовища. Тук не ми е дискотека. Аре бе, чудовища! Те що не се появяват? Аз толкова мразя да се появяват. Да не се появяват. И двете просто. Не. И тук. Вече сме на пета нощ и няма... Ако сте го видяли, няма да правя повторение, защото... Не. Няма да правя повторение. Не мога. Стой тук и дръж върката. Дръж. Представяш и съм изяде. Добре, обръщам се. Опа! Тук ще му изяда къпкейк. Изядаме тъпия домашен любимец на Найтмър Чика. Добре, приятели, сега отново сме на трета нощ. Преди малко бяхме на пета, много жалко. За нас има ли то съм? Не. Сега ще ставам бърз. Сега първа една от тактиките ми ще я ползвам. Аре, бързо. Бързо, тръгвай. Видяхте, Бони. Видяхте. Няма да ми се изплъзнеш. Видях Бони. Видяхте и го как се скри. Това е едно от най-гадните неща, но изяждането е най-гадно. Добре. Добре, колко време ще чакам да... Оп. Бони! Приятели, кой се пусна? Добре, приятели, в това видео не успях да мина и първата част. Провален съм. Приятели. Добре, ще се пусна. Значи, сега ще продължа видеото и ще се постарая да стигнем до нещо. Добре, приятели, не успяхме да победим. Стискайте палци, за да успеем в следващия епизод и от мен. Чао!